Дете мое, спри да четеш. Нека се помоля за теб. Самият Бог иска да чуеш тази молитва днес. Господи, точно сега се моля за жената, която гледа това видео. Вярвам, че Ти отваряш сърцето й точно сега, защото само Ти знаеш колко дълго е чакала този момент. Господи, благодаря Ти, че даде живот на тази жена. Очисти сърцето й и успокой ума и душата й. Приеми нейното минало, настояще и бъдеще. Благослови семейството й и ги защити от всяко зло и загуба. Дай здраве, любов и мир на нейните близки. Господи, изцели тялото и ума й, пречисти кръвта й и я освободи от всяка болка и тревога. Изцели нейните близки, укрепи немощите им и им дай сила и нов живот. И най-важното, Господи, моля Те, прости на тази жена и нейното семейство всичките им грехове. Измий греховете на младостта им и грешките на днешния ден. Вдигни проклятието, бремето и наказанието от душите им. Светлината на Твоята милост дай им нов, безстрашен живот. Ако приемате тази молитва, моля напишете Амин в коментарите и я споделете с любимите си хора. Тя ще ви помогне днес.